любим космат герой. Миг ще го изкъпем, пусни го на нас, че друг няма кой. Имаш ли си мъсти, а може би пуделди, с много яка прическа ще бъде най-красив. За любимци има тук салон луксозен. За любимци, за сила им красив и фамозен. За любимци не оставяме никой тук грозен. Така доволен си ти, викаш оле-ле, от сега са напред, пасиш ред. Любимци, даже нямаме тук реклама. За любимци и за те дори избор няма. За любимци само при нас ще видиш твоя пушомил с неподозиран стил. Значи вие сериозно ни подценявате. О, да!